язовир Огоста скочи с близо половин метър само за денонощие и стигна обем от 331 милиона кубически метра. Максималният капацитет на водоема обаче е 500 милиона и рискът от преливане е изключен, увериха местните власти. В Русе пък дъждовете активизираха свлачище, вследствие на което се срути къща. Имотът е напълно разрушен. Като по чудо инцидентът се случва минути след като 58-годишният собственик на къщата Христо тръгва за работа. Съседи описват шума от срутването като тътен от преминаване на тежкотоварен камион. Аз излязах да се топля вода и двора ми беше пълен с камъни и тухли и ужас. Тогава видях, че цялата къща е съборена до основи. Целият зип падна надолу. Това с къща е тук надолу. Цялата покъщна е ответ. Въпреки че се касае за частен имот, от общината изпратиха на мястото специалисти. Всичките имоти, които са на доста години и които са в окаяно състояние, би трябвало да се предприемат мерки от собствениците по тяхното управление, по тяхното отводняване. Предвидения лом Дунав задържа нивото си от преди дни, а в литър се повиши и спря на 678 см. До критичната граница за този участък остава метър. Живеещите в района имат собствен начин да следят опасното ниво. Те броят плочки. Като стават 5 плочки, Айде спри звука, де! края на видето на тия, вече това има опасност да навлезе вода в базите им. Дунав се отдръпва и в западноевропейските участъци, спад има и в Сърбия. В обобщение голямата река за сега кротува, но предупрежденията за опасно високи води остават. Рени Христова за валежите и високите води в Северна България. И Мизия под тревога заради високите води на река Скът. Само 50 см оставаха реката да достигне критичния си праг. Градът осъмна без ток и вода и това допълнително засили напрежението. Семейство Вълови, което е на няколко метри от реката и което още не е ремонтирало дома си от последния поток, изкарало нощта на крак. През нощта ставам по 5 пъти да видя реката докъде по положение. Ако някъде стане нещо авария, нали да пробие, да може да се скара стоката лимана да ги не даде, които предния път. Днес обаче настъпи застой и дори понижение с няколко сантиметра на нивото и от общината си отдъхнаха. Пряка опасност за населението няма. За сега. Постоянно наблюдаваме. Не сме да не спали цяла нощ. Постоянно наблюдаваме и това е единственото, което можем да правим, за съжаление, и за да можем да оповестим своевременно населението, ако има непосредствено заплаха. На места по улиците, в дворовете и в мазетата изви подпочвена вода. Изтегляте с помпи. Разливът на реката извън населената зона е достигнал питейните кладенци, които са замърсени. В момента съоръженията се почистват, утре чешмите отново ще потекат, като градът ще се захрани от друг водоизточник и ще бъде на режим с ушика от ВиК. За BTV новините от Мизия, Маргарита Стефанова. Бурен вятър и температури под нулата. След валежите ни очакват много ниски температури още тази нощ. И през следващите часове все още ще важи код жълто и оранжево за бурен североизточен вятър в източните райони. По морето има предупреждение и за опасно морско вълнение. От вятър ще ослабне. От света 37 станаха жертвите на вчерашното терористично нападение в Анкара. Ранените надхвърлят 120. Все още никой не е поел отговорност за атаката, но властите са категорични, че тя е дело на сепаратистката Кюрдска работническа партия ПКК. Кола натъпкана с експлозиви се взриви с нощи близо до група хора на автобусна спирка в центъра на турската столица. Според властите съществуват доказателства, че единият от двамата атентатори е жена, член на ПКК. Една възрастна жена се качи и аз си освободих място да седне и се хванах на лоста до нея. Тогава от другата страна на пътя се приближи една черна кола и се взриви. Племенникът ми беше на 16. Беше просто един младеж, излязъл да се забавлява. И с нощи прибрахме тялото му. Властите са задържали 4 заподозрени в югоизточния град Шанлоурфа. Атентати като вчерашния само ще засилят решителността на Турция да се бори с тероризма, заяви турският президент Ердоган. Часове след изказването му, турските сили за сигурност предприеха операции срещу бойци на ПКК в югоизточна Турция и в Северен Ирак. Хиляди бежанци напуснаха лагера в Идомени и тръгнаха да търсят нов път към Македония.
Специалните ни пратеници Полина Ботева и Добромир Иванов се завърнаха преди часове от гръцко-македонската граница и сега са при нас в студиото. Здравейте! Здравейте! Какво се случва на границата днес? На къде са тръгнали тези бежанци? Седмица след затварянето на Балканския маршрут и след като прекараха толкова много време в лагера по Търновкал, всички тези хора днес тръгнаха по така наречения марш за надеждата. В търсене на нов алтернативен път към Македония, между 1500 и 3000 съобщават различните източници, мъже, жени и деца, са напуснали лагера и са прекосили реката, която дели двете държави. Много от тях в момента са в македонския град Моин, заобиколени от македонски полицаи, които твърдят, че ще ги върнат обратно на гръцка територия, а над 30 журналисти и доброволци, неофициална информация за момента, но от много източници наистина идва, над 30 журналисти и доброволци са задържани за това, че също са пресекли границата нелегално. Добре, видяхме как изглежда кризата в Идомени през твоя логив. Как ти като оператор понасяш тази трагедия? Имаш една пократителна снимка на дете. Най-лошото, че подобни пократителни снимки на деца там са навсякъде. И още по-лошо е, че това продължава толкова много време с тази криза, че някакси може би свикнахме да гледаме деца в кълта, деца завити с мокри одеяла, плачещи, а там също наистина има ужасно много деца и това няма начин да те докосне, защото всички сме родители. И е много трудно, защото постоянно живееш с едно усещане за безпомощност, че не можеш да помогнеш на тези всички деца. Може да дадеш вафли, вода, но всъщност това не се решава нищо. И това, което можем да направим ние, да ги покажем, пък се надявам, че това все пак някога ще се реши този проблем. И всъщност една от историите, които още ще покажем, е на едно дете, станало световно известно, новородено бебенце в лагера, което родителите му къпят в тези условия в палатката, потънало в кал. С добри успяхме да намерим това семейство на малката Баян. В момента ви виждаме тези кадри. Да, това е семейството на малката Баян. Те живеят в палатката и очакват с надежда, чакат да преминат. Повече за тях ще ви разкажем в събота в битови репортерите. Точно така. Полина Ботева и Добромир Иванов за впечатленията им от Идомени. Благодарим ви. Благодаря. Продължаваме с още световни новини. Тежък удар за християн-демократите на местния вод в 3 германски провинции. Въпреки това обаче Ангела Меркел не планира промени в политиката си спрямо бежанците. На изборите силен пробив направи новата крайна дясна партия Алтернатива за Германия. С лозунги срещу мигрантите и призиви за затваряне на границата, тя успя да влезе и в 3-те местни парламента. Подробностите от Берлин предава Капка Тодорова. Изборите се проведоха в Баден-Вюртенберг, където на власт остава Зелената партия, в Райнланд-Пфалц, в която социал-демократите продължават да са първа сила, и в Саксония-Анхалт, където също няма промяна в първото място. То остава за Християн-демократическия съюз на Меркел. Изненадата обаче са големите двуцифрени проценти на крайно десните, които се тълкуват от политиците като протестен вод заради политиката на отворени врати пред бежанците. Меркел обаче заяви, че не планира смяна на курса. Не виждам друго възможно трайно решение на бежанската криза и вярвам, че този начин е правилният. Канцлерът все пак призна и допуснати грешки от партията й. Доминиращата тема е бежанската криза и хората са несигурни, тъй като предприехме големи стъпки, а все още няма ясен резултат. Анализатори отбелязват, че гласуващите са предпочели ясно заявените позиции и са наказали онези, които са сменили курса си според нагласите на мнозинството. За BTV новините, Капка Тодорова. 3 български общини без шанс да получат европейски